Иван вика, затова ли му викат Манго? Какво като свита му не е като тия? Казвам се Александър Алексиев и играя ролята на Иван. Първа роля на изключително агресивен и объркан човек. Объркан поради насилието, което той прилага, което е много далеч от моята ценностна система. Само претърсих стандартно по-скоро. Света му е шива и Ей, Ване, успокой се, не дей да го дразниш, не дей да го дразниш. Когато Андрей и Вера ме поканиха за тази роля, за което съм много благодарен, защото те някакси вярваха, че ще се справя. Аз викам на Вера, Вера, дай да направим, и на Андрея, дайте някакъв опит, нещо като кастинг да направим. И те, не, ти ще си Иван. Изплаших се и се стреснах малко от този персонаж. Още повече, че нали, се случи да играя човек, който се държи много агресивно и много отвратително с бежанците. А пък самия аз в тази година имах много срещи с много бежанци, с които някакси се опитвахме заедно да правим някакви добрини. Имахме няколко срещи с Андрей, с Вера и с Шошо и с другите момчета. Боби и Цецо, много готини. Те са част от нашата четворна групичка на гранични полицаи. Подготовката ни беше няколко срещи с Андрей. Андрей много внимателно и детайлно и прецизно ни каза какво търси и какво иска. В същия момент давайки много голяма свобода ти да създаваш образа. Понеже в крайна сметка, нали, ние играем гранични полицаи, ние играем хора, които трябва да защитават закона, да спазват правилата. А те правят тотално обратното, те го потъпкват. Невероятен режисьор. Наистина невероятен. За мен беше огромно удоволствие да бачкам с него, защото възхищавам се на режисьори, които знаят как да общуват с актьорите. Знаят какво да им кажат и как заедно да изграждат даден образ, защото това е някаква партньорска работа на отбора, на оператора, на режисьора, на актьорите, на сценографите и прочее. И с Андрея се работеше много приятно и се надявам, че ще прави още филми и че ще имаме възможност да работим заедно под една или друга форма. Снимахме една сцена в гората, как търсим мигрантите с Ивайло, с Шошо, с Боби, с Цецо. И снимаме и изведнъж се връщаме обратно към базовия лагер и виждаме пред нас една дъга. Но виждаме началото на дъгата и края на дъгата. Малка, нарисувана, красива, уникална дъга. И тогава заснех Шошо и Ивайло Христов. И реално Шошо и Ивайло минаха под дъгата в този ден. Като човек и като мъж имам някакви притеснения да съм физически агресивен спрямо жените и въпреки че ролята го изискваше, за мен това беше много, много трудно. Отново си задавах тези въпроси. Добре, ще успеем ли чрез изкуството да зададем правилните въпроси и да стигнат до обществото? Защото хората твърдят, че са много уморени от работа, искат като се приберат или като отидат на кино да им е леко и спокойно. Но според мен ние имаме много по-голяма мисия от това. В този проект ще остане една огромна смелост на продуцент, режисьор и оператор, които избраха един много въздействащ начин да разкажат една история. Екипът разказва историята и всеки един по-отделно не е по-важен от филма. Нито един от нас не е по-важен от филма. Имаме нещо много по-голямо и това е историята. И ние трябва да я разкажем заедно като отбор. И в този филм това се случи. Филмът разглежда много важната тема на една изгубена любов, която доказва, че тя може да бъде върната. И това може да е в нашия живот с партньора, нашия живот с детето ни, нашия живот с брат ни, с сестра ни, с чичо ни, с леля ни. И вярвам, че този филм може да ни помогне да си върнем тези хора обратно в живота. Наистина го вярвам.